Късо изпълнение. Центриране на Клаудио Кеширо. Удар с глава и това е четвърто попадение. Неизбежното за Берое се случи. Влезли като резерва на почивката. Георги Терзиев също записва името си сред голмайсторите. А Лудогорец доказва, че в момента е по-класният отбор от Берое. В 74-та минута резултата вече е 4-0. И тук се пропука отбраната на Берое. Късо изпълнение на корнера. Странен на бе изпълнителя Клаудио Кеширо. Подаде към Светослав Дяков, който му върна. Кеширо центрира с левия крак, Фалцово. Непокрития. Терзиев просто отклони леко топката с глава, така че тя да стане неспасяема за Илко Пиргов. С гръб беше Георги Терзиев.